Стоянова. Не съм сигурна, че това ми е първия спомен, но това ми е най-яркия спомен от гробища и когато дядо ми почина. Той е заровен на гробището, което е до нашето село. То е така неизравнено, общо взето, нали, хората си го поддържат. И всъщност моят спомен е, че първо до гроба му расте едно високо дърво, много голямо. И моят спомен всъщност от неговото погребение е, че нали, колкото бяха тъжни всички хора, толкова някакси се усещаше една топлота, нали, тая любов, която са изпитвали към него. Той самия беше такъв, не беше мъж, който си изразява любовта по, нали, кой знае колко такъв виден и явен начин, но пък всъщност се личеше, че е много добър човек. И майка ми до ден днешен ходи, нали, поддържа гроба и моя спомен всъщност от това гробище е по-скоро свързан с някаква топлота. Нали, няма тая студенина, която всъщност примерно съм изпитвала на големите софийски гробища, които нали, тук примерно съм присъствала.